и се контролираш отговорност. И се контролираш и можеш да оценка, отидете да се спущи, не оценките, да видим си. Си пишам, не нула, няма, или ще ти пишам. И играйте сега, да знае да идеш. Не идам, не идеш. Аз не идам, да излезеш и който не трудите го контролираш. Значи, ако ти как строите, така да си поговорите на тебе, ако си мишаш строите, не, излезе нас. Ви казвам, че след така му пишат, що ми права. Как му пишете? Колко ми не виждали така? Колко има? Айде ми ме края помки. Излезе нас. Айде не ти жуляри. Излезе нас, айде аз ще да се да излезеш нещо. Излезе нас. И да кажеш пак. Ще сега че това искам да правя? Да продавам. А она не е тя. Девета. Шведската лейки да предава. И сега не може да плачем тук света. Света не е сега, че плачем. Оля, велики пише. Само тръгне.